Здравейте всички, аз съм Готика47 от Върхест TV и добре дошли на поредния епизод на Нека играем Майнкрафт в пакта, където аз взех едни много трудни и все пак важни финансови решения. И като стана дума между другото за финансови решения, трябва да ви кажа да последвате моята Facebook страница на ето този линк, защото там качвам контент всеки ден. Има различни игри, има допълнителни Майнкрафт епизоди и скоро ще пробваме различни инди игрички, които може би ще ви харесат. Преди това обаче трябва да ви кажа и за спонсора на днешното видео, който разбира се са G2A, които подкрепят мен и канала ми и продават яки игри на ниски цени. Ако искате да си купите игра от G2A, може да го направите от линка в пиннатия коментар или описанието на този клип. Като така супер много помагате на мен и канала ми и също така благодаря на тях скоро ще направим още различни раздавания. Така че накратко цъкнете линка към Facebook страницата ми, последвайте за допълнителен контент и не забравяйте да проверите какво се случва в G2A и сочните им намаления. Така че сега нека продължаваме към клипа, защото нещо се случи с казиното ми. Диаманти. Дали има диаманти? Може би. Я да видим какво става тук вътре. Лоп. И печалбите са... никакви. Даже не сме минали един стак. Ало? Ей! Какво става, бе? Чуваш ли, ма, бе? Чум те, бе? Готио, бе тук от известно време се опитвам на тафана. Оп, ау. не така, извинявам се. Чай да ти изгладя брадичката. Да направим малко бизнес, не една сделка да направим с тебе, че тук гледам, че ти казино много не вари, честно казано. Другото ти го обраха и честно ти кажа, напоследък доста джакпоти виждам. В смисъл, не знам да знаеш, обаче се ти удари джакпота 4 пъти подред. Верно ли бе? То... да, и след няколко врътки и аз ударих джакпота. Обрали сте го, това искате да кажете. Ама по легалния начин. Доста често се случва човек да се удря тоя джакпота, така да ти го кажа. И имам едно предложение за тебе. Виждаш какво държа в мене в момента? Mm-hmm. Пари. От хубавото държа, от хубавото държа. От хубавите парички са това. Мисълта ми е, че искам да ти купя казиното, честно казано. Е това казино Сокот. Искам да го закупя. Да стане мое. Човек, не знам какво ти кажа, но това казино го обраха и то вече не работи на първото. Почти никой не играе вече и това ми е един от малкото начини да вади диаманти. То не вади кой знае колко, ама пак е така стабилна печалба. Идваш тук, обираш някой друг диамант, купиш се там едно дюнерче. Аз ти казвам, че ти го обират и ти в момента повече загуби имаш, отколкото печалби. А отделно за това казино, чух някакви работи по принцип. Тук нося с слухове из градът, че скоро най-вероятно се възвръща това казино, защото си връщаш печалбите за него. Така че надали още дълго време ще бъде спряно. Така че... не знам, трябва да минем през съда, човек, защото много бавно стават нещата. Трябва да седим хелана да видим той къде ги е сложил тия неща, да не ги е продал някъде на черния пазар. Еми да, той е затвора даже май сега в момента, но няма да ходим. Няма да ходим да го гледам. Няма значение, ви сега, предавам ти стак с диамантени бокове. Ей, тук на място. Не, човек, няма как да го продам. Няма как да го продам това. Това нали така, не си имаме начин да варя диаманти. Ще фалирам, напълно. Трябва да се еде. Сега. Тия дюнери са скъпи. Аз ти казвам, до няколко дни ще уберат казиното. Не питай как знам, просто казвам ти, че по легалния начин, нали, да не си помислиш нещо. Не, аз вярвам... какво беше това, бе? Това се случва вече доста често, аз ударих е това блокче и се случи, обаче това се случва навсякъде. Ти нещо да не искаш да... Някакви черни магии, Сокото, може би, не знам. Не знам, това казино да не прави някакви шашни. Виж, това е знак от съдбата, човек, не мога да го продам това казино, то ме заплашва. Аз много го искам това казино, наистина много го искам, ще направя много работи за да го взема, разбираш ме? Не, няма как да стане, човек, съжалявам. Няма бизнес, като правим другото казино, ще си поговорим пак. Последно, ти продавам ти стак. И половина с диамантени покове. Не, няма как да приема човек. Трябва да се варят. Малко по малко аз ще ги изкарам тия диаманти от тук, спокойно. В добре смисъл. Добре, не, аз вярвам в моите бизнес решения, смятам, че това ще изкара повече диаманти. Така че като отворят другото казино, като си върна нещата, като мине съда, може да поговорим пак, ама за момента не. Ай, че трябва да отида да видя там едно нещо, дали са отворили един маркет да си купя картофки. Ай, че окей. Приятно игране. Ай. Охо, какво става тук? Вандали! Чупили са мапа. Въпросът ми е, дали в магазина на бургера има нещо? Ехе, гледайте какво става, бургер маркетът е отворен, дали в него се продават неща? Аз съм идвал тук доста време. Затворено. Ми тази табела би ме спряла, ако можех да чета. Филе, паржоли. Тук май ще има от всичко по-малко, така като гледам. Гледайте какви каси. Книги, камъни, стъкло, лед. Найс. Ми, той го е заредил, но не го отворил, сигурно не си е намерил касиерки. Мога ли да му грабя? Леда. много тъжно исках да си купя неща, но
Надявам се, че този маркет ще отвори скоро. И дали някога, ето тези сгради, дали някога ще се продават? Аз не съм идвал въобще тук. Но както и да е, нека се върнем до базата, защото имам да правя много неща там. The next morning. Еми хора, нов ден, нови печалби, нека видим как се справят казината ни и дали имаме някакви печалби. О, Gnome Beta, съм сигурен, че в него абсолютно никой не играе. Има цели два диаманта. Или един диамант печалба, не мога да повярвам. Ай, взимаме го, ставяме половин стак тук. Цял диамант печалба, не мога да повярвам. Другото ми казано, според мен се справи по-добре. Обаче... Какво става тука, бе? Какви са тия огньове? Какви са тия букуци, бе? Какво се случва тука, бе? Какви са тия... А какво е това, бе? Пак ли ти, бе? Пак... Кво си направил тука, бе? Кво става, моите момче? Какво правиш тука, бе? Какви са тия букуци? Ата палатка? Абе, тука ми хареса мястото, бе. Хареса ми тука да си направя... мое помещение. Да седя пред това хубаво око тука, ма гледаше и ми даде знак, че аз тука трябва да се населя. Как ще се населиш? Това тука е казино, бе, човек. Тук е вече моя дом, моето момче. Ти помниш ли ме мене? Помнята е, ония път ти казах, че смърдиш ти тука. За какво са тия неща тука? Какво си направил, човек? Какво си направил, бе? Тука ми е туалетната, бе. Тука преди е тази оградка. Оп, гледай сега. Оп! Йоп! Какво на... Не, това не е истина. Как ще ми стареш пред казиното, бе? Това е пътека тук ме нахат хората, бе. Ето ядох супа, май беше лютичка нещо, дед ми бяха дали хората и сяма напъна. Беше такава мексиканска супа. Добре, не, махаш тази палатка, човек, може да отидеш в общака, там има свободни апартаменти. Ела. А как ще дойда вътре, то вътре по-лан гадно мириши, бе. Ела, бе, моето момче. Оф. Чакай са. Добре, слушай, трябва да се разкараш тук, защото това е казино и ще изгониш клиентите. Разбираш ли? Няма. Хората идват тук да залагат. Ого, готя. Какво става, бе? Ами идвам тук да залагам, вида няма да играеш на казиното. Не, ето да повярай, сам то господин, той няма диаманти да играе. Ела. Какво мириш тук, бе? Уй, огън запалил, гледай, гори жица сигурно тук. А, много мириш, бе, готя, аз май няма да играя, като се замисля. Как? Не знам. Не, върни се, запиши. Намирисва ми човек и без това ми намирисва цялата работа с ти казино, но сега още повече нещо. Ма той е от... Той е от тук, защото Никича мина с коня по-рано и... Да. Това ще изчисти после. Младеш, ела за малко да ти покажа нещо. Не, какво ще ми показваш, бе? Виж, казиното има екстри, гледай. Чакай, не искам да го гледам, тая екстра не искам да я виждам. Чакай, ела само надничи. Ела, погледни само. Раз, два. Не, махам се, готвил, брат, много казино имаше и сега и то. Не бе, ей, слушай се, трябва да се разкараш тук, защото гониш ми клиентите, аз ще фалирам, не може така да се продължават нещата. Няма как. Няма, ей. Айде, моето момче, отивам да робя по кофите, с тебе се чуем по-късно, нали така? Айде, чао. Абе, къв бе, и сега, пак ли трябва да ходя в полицията? Да се оплаквам, че някакви бездомници строят палатки пред казиното ми и всичкото е в буклуки и да не казвам... Няма да коментирам това просто. Ма тя нашата родна полиция толкова време не може да реши проблема с Хелена, където имаха доказателства, сега то сигурно за един месец няма мога да го изселят. Направо не знам. Просто не знам. Направо отивам си у нас. Еми хора, аз речих да мина през KFC-то и да изхарча единствения диамант, който имам като печалба от казината си, защото не знам какво да кажа. Нека отидем да си взем нещо. Малко пилешко. Чакайте малко, това PFC от кога е синьо, бе? Какво се е случило тук? Прилича на поща. А, поправиш ли корк? Абе тук, чуя се дали да не похарча някакви диаманти за това PFC или KFC или какво е това. Искам да инвестирам в него, харесва ми. Разглеждам тук как са цените, че да, при тях какво става? Аз дойдох тук да си купя, аз с една кофа, може да мръдни само? Купя една кофа, пилешко, с единствения диамант, който съм спечелил от тия казина. Не знам какво става в последно време. А, как така? Много яка кофа. Имам малки проблеми, едното казино вече, Gnome Beta никой не играе, явно вече му очумял хайпа.
Другото ми казано още е ограбено, защото мина толкова време не са се оправили нещо полицията. А пък пред другото казано, не знам дали виждаш, те не пушат. Има някакъв бездомник се е заселил в една палатка и буквално е... Всичко там... Да не ти казвам какви неща имаш по пътеката. Големи кафеви буци. Я гледай. Гледай. Тогава има някаква палатка там, бе. Я. И какво? Аз то го бях видял и пред предишното си казино, човек. Беше там и говорихме с Шерл Фокса нещо и това мужика, аз си изхъбих парите. Да, ти не дей гледа, вътре има, не дей да влизаш, да не настъпиш нещо. Опасно е положението. И много е зле, знака дойде да играе, видяте какво е лошо положението, че всичко е в бокуци и в фашки и директно каза, ами аз се махам от това казино, че много ми намирисва и да, не ми стана тъжно. И какво? Ми не знам какво да правя, човек, вече гледа не мога. Клиентите? Да, не мога аз да го изгоня, полицията бавно реагират. Който и нещо е. Еми, не знам, лошо е положението, гледа като бункер е мирише на бокуци. Майко. И не иска да мърда? Ми не иска да се маха, аз полицията се оплаквам, а тъй като ги знам какви са един месец, че мине, то това казвам шофалера. Полицията изобщо не я гледа и тя няма да свърши никаква работа, изобщо не се занимава с глупости. Много са майко. Еми... Аз ко съм на тебе, ти искаш да го купиш, ама виж какво стана, добре, че не го взема. Верата ми още стои между другото готя. Още искаш да го вземеш, но тоя бездомник, какво ще го правиш? Ще го заселиш в общака? Се оправя с него, ти не го мисли това. Оферта ми още стои. Каква ти е офертата, е? Стак. Казвай. И половина стак за сега с диамантни блокове и в последствие още 32 блока. Еми, аз смятам, че трябва да приемам, защото с тия диаманти, докато ги изкарам с тоя бездомник, като ще минат 5 години, това е по-хубаво да си направя много казано. Тук мириш и много... Съмнително, да. Много, не съмнително, направо някакво такова праднително се, не знам как ти го обясня. Но ужасно е положението, да. Не е добре работата. Дай, ще ти го вземат и казино от ръцете, няма да се притесняваш, той е бездомник, няма да ти пречи, няма го мислиш, няма да едеш KFC, ами ще ходиш на скъпите ресторанти. Златни моркови, викаше. Еми, добре човек, аз смятам, че трябва да го направим този бизнес. Давай, направо ти го давам, не се шугам, само че... Трябва ли да взема от касата вътре? Ами, желателно е тук да оставиш, какво има, че... Половин стак диаманти се остават. Някак да се не загуба. Добре, ами, освен да отидем да подпишем договора, а? Е, той е договора, ама съдята го няма. Аз в момента смятам, че това... Ние сме точни хора, с тебе няма да се шамим. Ами, никога не се знае, нали знаеш, от я знам, че ти пък няма да ме шаниш. Чакай, виж перфектно. Ах, тази хартия дано да не се е бърсала не с нея. Не, аз тази хартия нещо не искам да я пипам, защото гледай малко мокричка, изглежда. Да, аз жълтей. Знаеш, фърдаме в огъня, човек. По-добре да. Добре, добре, ще ти се доверя. Стак диамантен покой, доверявам ти се. Надявам се да нямаме проблеми. Нямаме. Защото, да, примерно след някакво време ще те викна да се разбереш с моите хора, да им обясниш как да функционира казиното и така нататък. Окей? Okay? Ако се щупи, нали знаеш, трябва да ми плащаш на мене за ремонт, защото само аз знам как работи отвътре. А тебе трябва да ти плащам за ремонт. Колко... Тънко ще е там, 5-10 диаманта, нещо такова. Добре, еми, готио, радвам се, че направихме бизнес с тебе. Ей ти един стак с диамантини блокове. Мерси. А тоя кошар, ще се оправим с него, не се тревежи. Отпали му палатката да му е гадно, защото направо не мога. Няма да му е паля, ще му пратим хора. Не се тревежи ти. Еми, дай да се стиснем ръцете. Ай, заповедай. Така, мога да ти дам ето да играеш, да си пробваш късмета на собственото си казино. Добре, еми, от днес официално май казиното е моя, а? Еми, така в живота, брат. Ти продава да си преди казина? Не, до сега нещо не мога, не съм продал. Това е първото, което продавам. Другото ограбено, първото вече. Да се чувствам специален, значи. Да. Тежък емот. Я да видим сега. Първа игра, първа печалба, ето сега джакпота идва. Така... То при тебе е хубаво да не се падат джакпоти. Гледай какво става. О, какво ти казах от първия път? Ето ти изхъби късмета на някои от бъдещите клиенти според мен, така че честито. И така, и тук реално гледай да оставаш винаги по половина един стак диаманти и от това дето отгоре си го взимаш. Ето тук вътре, отваряш това и те се събират вътре всичките в този дропър. Оставаш по принцип един стак диаманти, после всичко над него е бонус. Уй, чай, че стъпах тук в... Абе, аз направо не знам как да ходя. Аз си ходя, че направо много ми смърди, човек. Обувките, човек. Оплетох си обувките направо. Добре, ай бай, готово. Чуваме се с тебе. Радвам се, че правихме бизнес. От толкова години иска да купя той казино, най-накрая ми го дари. Ай, благодаря много. Чао.
Е, момчета, аз смятам, че това беше доста добър бизнес, защото за да изкарам 64 диамантени блока от това казино с този скитник до него, смятам, че ще ми отнеме наистина 5000 години. Вие може да оставите коментар дали това беше добро финансово решение или не. И да, това беше всичко. Бързо, че гледахте и бай-бай. Ха-ха, не го очаквахте, а? Не го очаквахте. Също не забравяйте линковете там в описанието. G2A, Midway и така нататък.